В 8:30 бебенцето постъпи в интензивно неонатологично отделение на Токуда болница. Веднага направи впечатление, че състоянието му е много тежко, с бледо, жълта кожа, с един много болезнен плач. В епизодите, в които детето не плачеше, пъшкаше и стенеше, с затруднено дишане. Ние предварително бяхме подготвили кувьоз, източник на кислород и монитор, защото най-добре децата в тази възраст се наблюдават в кувьоз. Още при поставянето в кувьоза направи впечатление, че главата на детенцето е много уточна и кожата така с изразено ливиден цвят. Но това, което беше по-важно, се видяха множествени огнища, контузионни в мозъка, видя се силно изразен мозъчен оток и начално вклиняване на мозъчните тонзили, което състояние вече директно застрашаваше живота на Никол. Много рано е да направим оценка на късните осложнения, които може да доведе тази тежка черепно-мозъчна травма, но това се контролира ежедневно с допълнителните ултразвукови изследвания, които правим на централна нервна система. Консултациите допълнителни с детски офталмолог, детски невролог, които се правят ежеседмично, регулярно. И предстои да се направи едно по-високо технологично изследване до края на седмицата, ядрено-магнитен резонанс на централна нервна система, който ще ни покаже и ще обективизира настъпилите до този момент поражения, които въз основа на нейното състояние се надяваме да бъдат минимализирани, така че да можем да изпишем с минимални отклонения в състоянието.